Вече са достатъчно изпръхнали ъглите, които оформихме предния път. Показвам. И от тази страна. Тоест, вече можем да слагаме алуминиевите ъгли и да завършим с шпатловането с гипсовата мазилка. Изравняваме всичко. Даваме време да дръпне това нещо и удреме след един или след 2 дни сатена, зависимост от това колко бързо ще съхне. Сега е доста студено времето, смятам, че ще стане достатъчно бързо въпреки това. Така, сега още веднъж обяснявам. Каква е причината да правим такъв по-голям скос на този ъгъл тук? Идеята е следната. Когато се отваря вратата, ето това не се случва. Да не се удря вратата в ъгъла. Да може вратата да стига до края до стената. Т.е. тук опира на самата дръжка. Така, мисля, че се вижда. За голямо съжаление, когато опира вратата тук, се изкърпват ментешетата и се подкъртва ъгъла. И това много често се случва. Просто защото в туристически обекти не се пази така както у дома. Практиката ни вече го е показала, затова ги правим такива големи скосове. По-добре да се подкърти само стената тук, където се удра дръжката и да сменя една дръжка, отколкото да си играе да сменя ментешет и да ремонтирам ъгъл. Това е по-лекия вариант. Така. Окей. С какво започваме днес? Значи първото, което правим. Ако виждате дори оформените ъгли, тук там има стърчащи пъпчици, всичко това трябва да се изчисти, към дограмата трябва да се изчисти всичко. Оформяме си всичко да бъде гладко изчистено както трябва. Тук също по изчистване измитаме, махаме всичките прахоляци и почваме да слагаме ъглите. Сега ще ви покажа как става това. От дограмата изтъркваме с дървче, за да надереме дограмата. Там, където се съединяват ъгълчетата, ето на такива места, трябва много добре да бъде изчистен ъгъла, за да стане съединението както трябва, да може да влезе разтвор и да се фане. И да се изглади така, че не си личи. Ето така че може да се залепи ъгълчето тук. След като изчистите и изметете навсякъде, там където е било нужно да копаете, обязателно го грунтираме. Аз в качеството на грунт използвам C200, разредено с вода. Ето тук, където съм копал повече. Защото иначе прехолякавостта, се оказа, че има една дупка, която трябва да се махне, също се грунтира след изчистването. Иначе прахоляка остава и той почва да отлепа после тези места, които сте обработвали, тези места, които сте
чистили. Така че обязателно грунт удреме. Така, що използвам C200 с водичка, значи изсъхва много бързо, след 20 минути вече мога да работя върху него, защото водата дърпа веднага практически. Стяга мястото, където е грундирано, плюс следващият момент, дори да не слагате много от този грунт, така да се каже, самият прахоляк, който е там, самата водичка го обира също. Това също е плюса при грундирането. Но това е положението. Това след 20 минути вече е готово да се шпаклова.